победа на Георги Димитров в София, неговата разлика за годината. Позволете ми да ви кажа една новина от последните минути. Днес отбелязваме рекорд по посещение в тази седмица на турнира 9600 зрители. Браво! Браво! First question of English. Hi. You had a really strong start this season with the year when Baby Federer broke up and became champion. Yeah, well, so far everything has been going pretty well. We've been playing good tennis throughout the whole year. Keeping healthy, keeping happy, growing up. So, you know, just focusing on myself, focusing on my game. And I think I put everything to rest for now, with any nicknames, any predictions or rankings or anything like that. So you put that aside and you focus entirely to the game. Another question? Okay. We have now Balkan Derby in this program. I know it seems that there is much more players coming from Balkan. So can you tell that Balkan players taking over the best world? Well, I mean, hopefully, I think we all are coming from, you know, small countries with not that much tradition for that, but it's always pleasant. It's always nice to have a sort of a familiar face or maybe similar language, and I think we're all pretty friendly to one another in the locker room or even when we're out on the court. So that's for sure that helps, and it's so nice, especially when you play at home. And I think it's well-respected crowd both ways. So I think us as a players, we appreciate that a lot. Въпроси на български или не? Последващи ли вдъхновение в колко тази прекрасна публика днес в Арена Армеец? Разбира се, как не, както и с нощта, така и днес. Може би след този труден първи гейм, просто изведнъж започнах да влизам в формата си, в играта, която иска да играя, в играта, която мисля, че ще спечели матча и разбира се, без тази подкрепа, без публика да няма някакъв много да ми. Никола Шеф. Законът следващата пресконференция още един ден не има на тебе. Да, утре събота. По-добре със всеки един ден по-добре. Да, добре, днес беше по-добър матч, бях още по-фокусиран, може би движих се още по-добре по корта. Да, простите неща са най-важни в момента за мен, физически чувствам добре, починах добре. Да, гледам изцяло сутрешния матч. Да, матч за матч. Борислав Костурков. Поздравления първо за постоянството в играта. Чудесно. Гришо, манията вече е факт в България. Показва и броя на зрителите. Такъв е един въпрос. Освен нови ваши блестящи изяви на корта, което от сърце ви пожелавам, с какво друго практически и конкретно вие можете и смятате да принесете за по-нататъчното популяризиране и развитие на тениса в България? Например, тенис школа Димитров, Академия Димитров, защото преди 20 години големият пробив на сестри Малееви при други условия не можа да бъде много използван тази условия. Първо, никой не трябва да се сравнява с това семейство или особено с каквото са постигнали семейство Малееви. В смисъл, те са пример, легенда. Това е. Що се отнася до Академия, нещо второ от Димитров или каквото е друго, в момента е просто много, в момента е далечина за мен. Изцяло съм фокусиран върху себе си, върху играта, да се развивам като играч, имам толкова много цели да достигам. За мен това са в момента странични фактори, така че предпочитам да не мисля за тях. Докато съм на тази възраст и да, цяло се фокусирам върху тениса, върху работа си в момента. Това е ясно, за бъдеще говори. И не мога да мисля това в момента и не искам да мисля това в момента. Но все пак много деца в коридорите на Арена Армеец играеха тенис и искаха да приличат на теб. Това не те ли радва? Какво ги искаш да кажеш на тези деца? Разбира се, как да ме радва. Винаги
винаги е хубаво да имаш твой идол или да имаш някой, който вдъхновява. Мен това също ме радва, когато видя малки деца искат примерно автограф или снимка или и примерно казват, може да ги програм 5 минути? Със сигурност, това нещо ме радва, но да се надявам, че за бъдеще мога да допринеса не само по един или друг начин, но разбира се и в тенис, но както казах в момента, където ме излева и цялото внимание и всичките сили, които влагам и наистина ги влагам в себе си, надявам, че един ден мога да помогна по един или друг начин. Първите някакъв вие има ли усети, че си мислил да ви затрудняваш политики, да подпали си преди играта в крайна си, че точно да ви подкастате ли това твое нещо? Още самото начало мислих да започна с това и знаех, че фортин на Виктор не беше много добре в още самото начало, когато изгрях някакво слой, се усетих, че наистина му ставаше по-трудно и по-трудно, а също така после движението ми по корта беше по-добро, може да игра обратно, него най-обратно направя повече. Използвах мрежата, когато може да излезе напред и просто трябваше да се фокусирам върху сервиса си и върху риторика. Хубаво играчите така колко добива в Джамбо. Кой ще ви даде? Само да е. Така че няма значение. Помните за тях двамата? Кои? Не седи от тая една три водове. Също криза съм играл... Нямам идея. Левичар. Знаеш, горе да очакваш един левичар с Басичвили, никога не съм играл. Може би като нищо не се спомням. Но ще погледнем сигурно малко от матча на запис тази вечер. Ще обсъдим с тренера какво би могло да се направи, но в момента съм доволен с играта си, шутвам топката добре. Фокусиран съм, така че трябва да задържа същата концентрация и постоянство. Със съдята? Кога? Не, преди началото говорите, преди началото на матча говорите. Следващия въпрос. За няколко месеца подобри значително началните удари и ректура. Как успя да го постигнеш и според теб, кой е удар, на който трябва да е? Тренировки. Какво според теб трябва да подобряваш в удари? Всеки ден, който е живот, трябва да знаеш, че си подобрил нещо за себе си. Всеки ден, който стъпваш на колата, подобряваш себе си. Това е също така малко работа на тренера да види какво правиш, как тренираш. Аз усещам себе си, че след всеки един ден примерно съм свършил работата си и работя върху нещата, които мисля, че мога да принеса, да ще фортинг, слайс, сервис. Те са комплексна игра, така че всичко трябва да е лице. Вчера нямаше победа на професионалния турнир в България, вече имаш две. По-различни ли са като усещане или все пак си по-силни ли си, просто печелих поредния мач? Свикнал съм да и хубаво, когато почне да погрешиш, ти става като навик. Това е хубаво нещо. Дали играеш в България, разбира се, чувството е по-различно, природна публика. Но да, както казвам, наистина съм и гледам изцяло матч за матч и наистина опитвам да се абстрахирам на всичко друго останало в момента, защото с мен няма смисъл, концентриран съм върху себе си, концентриран съм върху играта и както казах, не искам да разрешавам. След тези две победи в София пред родна публика, чувстваш ли се фаворит за спечелването на турнир? Да. Не знам. Признай си. Не знам. Да. Стъпка по стъпка. Не трябва да гледаш толкова напред, че ще хубаво да имаш самочувствие в себе си, друго да го покажеш в играта си. Главният си гол телевизия само?
Първо поздравление за това, което правиш в момента, за това, което направи на Australian Open. Извън чисто спортно-техническите качества ми любопитно, как успяваш да постигнеш тази страхотна психическа устойчивост? Тренировки? Не, да фокусираш се, тренираш, все пак и за това имаш и оф сезона. Подготвителният сезон е, може би, един от най-важните моменти, особено за мен. Всеки ден повтаряш едно и също нещо, знаеш, че нямаш публика, нямаш състезание, трябва всеки ден да се събужда с една мисъл. Знаеш, че трябва да тренираш, знаеш, че искаш да ставаш още по-добър. Всичко трябва да е изцяло от теб. Никой друг не може да свърши по-добре. Последен два въпроса, колеги, ако имате. Методи Манченко от Българската национална телевизия. От сега вече знаеш ли до година дали ще можем да те видим тук отново? Още съм в турнира, нека стъпка по стъпка, моля ви стъпка по стъпка. Това после тази следва моста изключила да тенис грамотна не е българската публика и България. Това да се наложи на спорове и благодарим, че в публиките, които се включили в нощи, които най-добрия човек, който може да каже на публиката България. Грамотна да е недоволна, че това се публика. Не мога да се оплача в момента. Всичко върви по план. Пак и Благодаря, колеги.